Започва актуално. Първата тема, която поставяме тук в студиото, е изключително полезна за вас, зрителите, тъй като ще разгледаме на какво се дължи ръстът в цените. Той не е само в един сектор. Имаме ръст на цените на горивата, имаме ръст в цените на консумативите, имаме и ръст в цените на хранителни стоки и услуги. Има ли спекула в цените на стоки и услуги? Това е темата, която поставяме. Ще видите изписан вашия телефон на екраните. Можете да се включвате по темата. Моя гост ще бъде Костадин Костадинов, заместник-председател на ВМРО. Добро утро. Добро утро. ВМРО днес организира протест именно заради спекулативното, според вас, увеличение на цената. Спекулативно казвам според вас, тъй като не е доказано 100%, разбира се. Само преди да започнем разговора, да ви покажа заглавието на вестник Стандарт, което излезе тази сутрин. Таван на цените Брюксел разреши. Ето виждате, не само в България този проблем, действително на световните стокови борси има едно необяснимо явно повишение на цените. Господин Костадинов. За мен определено има спекула и макар и, както вие казвате, трудно това да може да се докаже, всъщност то е видимо и тази спекула, за съжаление, не е само в България, но в интерес на истината нашите спекуланти лесно се повличат от челния европейски пример. Проблемът обаче е, че спекулата при нас е съчетана и с държавно безхаберие по въпроса. Ако виждаме, че в Брюксел, да речем, там някои мисли по този въпрос и се чудят как да решат проблема, в България, ако прочетем внимателно статията, ще видим какво пише най-накрая. За сега... Да, все още нямаме мнение по темата. Нашето управляващо мнозинство все още няма мнение, което е безумно. Всъщност това е основното, което трябва да ги вълнува, защото когато се бърка в джоба на българите и когато се бърка необосновано, това трябва по всякакъв начин бързо да бъде прекратено. Именно заради това днес протестираме пред ДКЕВР. Много са страшни явно нещата, тъй като в условията на пазарна икономика не би трябвало държавата да налага такива цени, но след като Брюксел разрешава и те признават, че има такъв проблем. Момент, има антитръстово законодателство в Европейския съюз и то е разрешено от парламента на Европа още от преди 20-30 години. И именно с тази цел въведено да се предотврати образуването на картели. Картели в буквално престъпния смисъл на думата. Когато, да речем, няколко браншови предприятия се обединяват в един, макар и неофициален картел и решават, че цената на хляба от 1 лев вече, примерно говорим, не ги устройва и трябва да скочи на 1,50, защото трябва да им скочат и печалбите съответно. И като се разберат всички, това нещо се случва. Това няма нищо общо с пазарната икономика. Това е всичко друго, само не е пазарна икономика. Това е един абсолютно престъпен начин да се спекулира с нивото на цените в която и да е страна. Добре, наблюдаваме ръст на цените почти навсякъде. Да. Както при горивата, така и при услугите, консумативите, дори и хранителните продукти. Ами в света има световна икономическа криза, която в момента според някои вече е преминала в стагнация и в една постоянна депресия. Тоест няма падане надолу, но пък няма и растеж нагоре, което изнервя борсовите спекуланти, изнервя тези, които са свикнали на бързи и лесни печалби. Впрочем, и до някаква степен и точно заради тях беше и предизвикана световната криза и в резултат на това, когато нервите им не издържат, те започват по някакъв начин да се опитват да повишат отново нивото на печалбите си. Имайте предвид, че те в момента не са никак малки, но явно това не ги задоволява. По същия начин, както в момента в България. Споменаха, че се очаква една здравословна, поне така определиха, инфлация. Здравословна инфлация? Да, това беше мнение, изразено от финансови експерти. Аз не съм финансов експерт. Какво означава здравословна инфлация? 3-4 до 5% на годишна база за 2011 година, но ако цените продължават със същия ръст, инфлацията ще е много по-сериозна. Ами тя миналата година беше точно толкова. Аз не чух някой да казва, че миналата година беше изключително здравословна за българската икономика. Не приемате такова твърдение. Разбира се, че не го приемам. Не може една инфлация да бъде здравословна. Тя ще бъде здравословна за някои сектори, които примерно ще се възползват от обезценяването, макар и малко и плавно на лева и ще направят някакъв скок в износа. И както виждаме, всъщност едно от основните места, където българската икономика се възстановяваше, беше именно експорта за миналата година. Макар че и там не беше много ясно дали всъщност ставаше дума за износ на продукция или за ефективен износ и с цел кражба на ДДС. Такива коментари, че точно това е източване на ДДС. Така и не можа да се разбере, да. Така и не можа да се разбере. Но здравословна инфлация, съжалявам, аз просто не мога да го приема това. Вчера се появиха едни много плашещи заглавия. Бунт на производители срещу големите вериги. Големите вериги един вид имат отново картелно споразумение да умишлено да притискат българските производители да продават на тези цени. Ами разбира се, примерно там се бавят плащания. То всъщност не е само там. Може би така като се започне и се зачекне тази тема, със сигурност ще излязат и много други подобни проблеми. Примерно малки фирми, доставчици и подизпълнители чакат парите си, които им се дължат за изпълнена услуга
по договор от порядъка на 40-60 дни, че и повече. До 90. Точно поне така. според информацията, която Което в един момент се оказва, че на практика превръща тези малки фирми в кредитори на големите. Защото за този период, в който те не получават парите си, хората, които са получили услугата, се възползват от нея в пълната й степен. Така че са напълно прави да протестират и това не е само там. То е в строителния бранш. Видяхме, че миналата година беше изключително трудна, въпреки големите инфраструктурни проекти, но имаше фирми, които протестираха за забавени плащания. Задлъжнялост между фирмите, да. Беше голям този процент. Не, той ще става все по-голям и все по-голям. И явно на този фон някои, пак казвам, изнервени спекуланти просто решават да направят така, че да получават по-големи печалби. Въпросът е обаче къде спи държавата в тази ситуация. Ние днес точно заради тази причина ще протестираме пред Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, защото това е всъщност най-силният държавен регулатор на енергийния пазар, на водно-енергийния пазар у нас, който би трябвало да защитава интереса на потребителя. Какво се случва обаче? Видяхме, че в края на миналата година, мисля, че беше средата на декември 2010 година, не от някой друг, а от самия председател на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, господин Ангел Семерджиев, излезе предложение да се въведе такса мощност, което беше особено парадоксално, не просто защото той е човека, който трябва да защитава българските потребителски интереси, прави точно обратното, а и защото в началото на миналата година точно той беше този, който се заречеше никога да не се случи подобно нещо. Тогава предложението за въвеждане на такса мощност, станала известна като такса електромер, дойде от страна на енергийните компании и те се заклеха от ДКЕВР, че няма да го допуснат, това ще се борят и така нататък и така нататък. Една година по-късно точно от тях дойде предложението. Ако това не е някакъв скрит картел между енергийните компании и ДКЕВР, здраве му кажи. Добре, нека чуем сега мнението на зрителите. Здравейте! Здравейте, Георги Иванов от Казанлък се обажда. Поздравявам и вашия гост от ВМРО. Преди да му задам краткия въпрос, бих искал да кажа, че днеска отидах в хлебарницата, току-що се връщам от хлебарницата и дадох 85 стотинки за хляба, обаче продавачката вика: не, господине, това не е като вчера, дайте още 15 стотинки. Така че вчера 85, днеска 1 лев. Сега. Вашето обяснение? Моето обяснение. Как си го обяснявате това? Вие сте го дали тук в заглавието, има ли спекула с цените на стоки и услуги. Това, че до някъде това е моето обяснение. А иначе господинът нека да каже, сега виждаме какво става с цените, но какво ще правим с доходите? Знаем, че правителството, Дянков, тия уния казаха, замразяваме заплата на минимална, всякакви доходи, пенсии, туилнови, обаче виждаме цените летят с космически скорост нагоре във всички сфери и каква е ролята на народа? Не е ли време вече народа да излезе на улицата? И какво ще каже той, понеже утре мисля, че се навършват годишнина от първия неуспешен атентат срещу Александър Стамболийски, 4 февруари 22 или беше 23-та година в театъра. Не е ли време ВМРО вече да се намеси по-решително? Това е, да сте живи и здрави. ВМРО. Благодаря. Само да вмъкна, че социалният министър Тотю Младенов спомена нещо, че в средата на годината при добри разчети може да бъде увеличена както минималната пенсия, така и минималната работна заплата, но вашият коментар все пак на Не каза обаче с колко. Което е интересно. Синдикатите говориха за 290 специално за заплатата, но това синдикатите го казаха. Да. Това, че синдикатите го говорят, също нищо не означава. Да. Няма значение. В интерес на истината, дори минимално да е увеличението, все пак то ще бъде някакъв жест от страна на Социалното министерство, но по отношение на така зададения въпрос, ние точно това ще направим днес. Ще излезем на улицата и ще си кажем... на улицата, и точно това ще направим. Ще излезем на улицата пред ДКЕВР и ще поискаме отговор от страна на Семерджиев. Макар че в интерес на истината, когато огласихме нашето намерение да правим протест в понеделник, още на следващия ден, от страна на ръководството и лично самия господин Семерджиев се разграничиха от тази идея. Казаха, че тя няма да се въвежда. Казаха, че абсолютно спекулация пък било това, че щяло да се въвежда такса водомер, защото получи се нещо много интересно, когато от страна на ДКЕВР заявиха, че ще се въвежда такса електромер, от Софийска вода заявиха пък, че иска да се въведе такса водомер. Да. И не само това, върха на наглостта беше, когато казаха, че искат и да се въведе правило, с което неплатените от некоректни платци вземания да бъдат прехвърлени на коректните. Тоест аз да плащам сметката на този, който не си я плаща, което е абсурдно. Ако това се узакони... Загубите от аварии по същия начин отиват към сметките на хората, които си плащат. Има една малка подробност конкретно за Софийска вода, макар че това важи до голяма степен за всички ВиК дружества в страната. Когато преди повече от 7 години се подписа концесионния договор за Софийска вода,
В него беше записано, че годишните загуби по преносната мрежа, които бяха някъде от порядъка на около 60%, смятайте, 2/3 от водата отива просто е така в под земята и се губи, което строго погледнато един ден ще превърне просто Софийското поле в тресавище. Когато се подписа договора, имаше задължение тези загуби да бъдат намалени на 20-25%, т.е. с инвестиции в ефикасността на водопреносната мрежа да се увеличи съответно качеството на подаваната услуга. Само че това нещо не се случва и в момента загубите даже са, мисля, че някъде около 62-63%. Въпреки това цената на водата скочи повече от близо 3 пъти. От 65 стотинки тогава на 1,63 или 64 с новото увеличение, което е от 1 февруари. От 1 февруари. Още един зрител сега. Здравейте. Здравейте. Чувате ли ме? Да, много добре. Казвам се Здравкова, от Хаджи Димитър живея. Значи подкрепям госта ви и преждеговорещия. Значи срещу нас есента се копа от ВИК, трябва да ви кажа сигурно 3 месеца. И в първите студени дни дойдоха, нафърляха няколко плочки, може ако желаете да ми се обадите, ще ви покажа. Изкопаха една детска площадка, направиха я направо, нямам думи да ви кажа. Тротоарите ни съсипаха, оставиха си пръста на една купчинка, фърляха няколко плочки, ушким тротоар да направят, всипаха на едни кучета водата, защото нямаха. Кажете ни конкретно по темата, която поставяме, какво мислите? Абсолютно отивам днес да подкрепям митинга. Благодаря ви много за това включване. Семерджиев изобщо не желая да го чуя. Той не подкрепа народа, той гледа картелите. Благодаря ви много за това включване, госпожо. Хубав ден желая. Ние сме подготвили една анкета, предлагам сега да я пуснем, след което ще коментираме мненията на хората, които са анкетирани. Вижте и вие. Как си обяснявате ръста на цените? Много нависоко растат, а пенсии замразени. Как да се живее? Налага се. Ние няма да станем по-богати, но някои неща просто трябва да преглътнем. След като искаме шосета, след като искаме магистрали, след като искаме да имаме нови стадиони, от някъде нещо трябва да се тръгне. Трагедия е. Просто те не мислят за народа и това е. Няма какво да се лъжиме. Как си ги обяснявам? Спекулират. Това е за мене. Не може толкова бързо брашното да се дигне, захарта, олиото. И това е все в минус на хората, на обикновените хора. С манипулация някаква, която се върши от правителство, от други инстанции. Има ли намесени интереси при поскъпването на дадена стока според теб? Не знам. Не мога да ви отговоря на този въпрос. Предполагам. Не мога да ви кажа. Има интереси на различните отрасли. Изкуствено ли ги надуват според вас? Предполагам, да. Предполагам, има възможно някакви интереси, които ние не ги знаем, обикновените хора. Може би някъде ги надуват изкуствено. Така мислиш, защото нямаме пари за това и така мислиме, че пак може да не е тъй. Може. Не знам, всеки има някакво оправдание и за това оправдание според мен има доста и лъжа. Кои сфери има най-много поскъпване според вас? Какво да ви кажа, като аз нищо не купувам, само за храна нещо купувам. Това, което ежедневно се консумира и това е най-лесно се вижда във всички магазини. Всички магазини, които са за дрехи и обувки, те седат празни. Хора има единствено в магазините за храна. Струва ми се, че непрекъснато хранителните продукти. Като цените се качват и по-малко слизат. Това е манипулацията според мен. Кои е в хранителните? Това е където най-удря хората. Проблема е водата и новото поскъпване на тока, което предстои. Отново лятото. Това са двете неща, които наистина ще се усетят. Всичко, каквото е полезно за човека, поскъпва. Гледа да го направят повече, за да печелят повече пари. Видяхте мнението на анкетираните. Като цяло хранителните продукти са тези, които правят впечатление най-много в анкетата, тъй като това са стоките, които са от крайна нужда. Няма как без тях. И хората постоянно стоят в магазините и виждат, че цените със всеки един ден растат. Дори зрителят, който се обади, вчера е дал 85 стотинки за хляб, днес е дал левче. Да, така именно. Поради тази причина хората най-лесно и най-бързо усещат, когато им се бърка по този брутален начин в джоба. Но по същия начин е и с цените на тока и на водата. В
Впрочем, направим впечатление, че една от анкетираните каза, лятото пак ще скочи. В интерес на истината не е сигурно дали ще скочи цената на тока, откъде на къде. Кой е казал? Миналата година, ако си спомняте, се говореше точно по това време и това беше исканата от енергийните компании корекция, увеличение от 12%. След това те самите казаха, 12 е много, дайте да го направим на 10%. В един момент се оказа, че след нашите протести, които организирахме и след одита в резултат на тези протести, който показа огромни изнесени печалби, недадени на държавата дивиденти от работата на дружествата, защото все пак България притежава по 30% във всяка една от тези компании, се оказа, че се заговори дори за поевтиняване на цената на тока. В крайна сметка той скочи минимално с 1,5%. Кажете ми какви са основанията икономически и какви са параметрите на това да се вдига цената на тока. Единственото, което чух аз от това, което се говореше, беше трябва да се вдигне, защото има нужда от повече инвестиции в подобряването на електроенергопреносната мрежа в страната. Само че аз искам да задам един такъв въпрос. И това, което е най-парадоксалното, това не беше казано само от страна на частните енергийни дружества, от страна на Държавната национална електрическа компания. Да. Те казват така, дайте ни пари, за да направим инвестициите. Ако ние даваме парите, за да се изгради, примерно, някаква подстанция, да се изгради нов далекопровод и всичко останало, и после продължаваме да плащаме за качеството, за да получаваме ток по тази, примерно, нова връзка, която е изградена, дайте всички ние потребители да се направим тогава едно дружество и самите ние да ги изграждаме. Абсурдно е. Искат пари от нас, за да правят нещо, което всъщност трябва да идва от техния джоб. В крайна сметка, нали, за това са енергийна компания. Това им е работата. Само, че има една малка подробност, ще им паднат печалбите. В крайна сметка, никой не е казал, че печалбите им трябва да са огромни. Ако трябва тази година, ще излязат на 0. А според одитите, които бяха направени, те наистина са огромни. Огромни са им печалбите и те изнасят, между другото, дори от тези огромни печалби, изнасят доста сериозен процент навън под формата на консултантски договори, сключени с чуждестранни фирми, като правило в държавата майка. Примерно ЧЕС с компания от Прага. Но дали продължава тази практика след одита, който беше направен и бяха разкрити именно тези консултантски услуги? Можем само единствено да гадаем, защото аз тогава си спомням, че беше сезирана и прокуратурата, обаче разследване оттам насетне не се осъществи. Така, не се чу поне нищо официално. Нищо не се чу, разбира се. И така си потънаха нещата. И ще бъде връхна на густа, ако някой си мисли, че тази година цената на тока трябва да скочи отново. Ние ще протестираме изключително енергично срещу това. И именно поради тази причина обявихме днешния протест като предупредителен. Една от основните причини за него вече отпадна, именно такса мощност. Само, че когато Семерджиев говореше за това, че няма да има такса мощност, той добави нещо, което остана като че ли скрито от повечето медии. Той каза, за сега. Годината е изборна. А до година? Дали тогава няма в един момент да получат вдъхновение, за да... Такъв подтекст има, може би. Разбира се, че има. Разбира се, че има. Щом като сега е предложено и то няма от кой да е от самия председател на Държавната комисия, какъв е проблема до година да го направят? Ако ние, гражданите, не си защитаваме правата, потребителските права, просто очевидно е, че Държавната комисия няма да го свърши. И само името е такова. Очевидно е, че работи за интересите на компаниите. Още един зрител. Здравейте. Здравейте. Ще изразя своето мнение направо, без подробности от пейзажа. Направо казвам, че причината за това състояние, в което се намираме, в тази суматоха, в която се намираме, е наличието на престъпници в държавните комисии. Тази комисия ДКЕВР всъщност плаче за прокурор и за съд. Трябва да се направи одит в работата на тази комисия и нейната дейност. И направо причината е в това, че у нас съществува така наречената либерална пазарна икономика. Либерална се схваща у нас като възможност да се краде, а не социалната пазарна икономика, която е здравата пазарна икономика. Тоест, ако се стъпи на позицията на потребителя и оттам се вършат реформите. Благодаря ви много за това включване. Ще направите ли коментар или... Съгласен съм, разбира се, когато той до някъде се припокри с нещата, които изговорихме до тук. От комунистическия модел, който беше държавен и планов, решихме, че сега не трябва да е държавен, не трябва да е планов. Истината е, че във всяка една държава си правят сметката. Виждаме, че дори в резултат на световната криза в Съединените щати започнаха да имат някакво планиране. Но при нас вече е много трудно да се регулира поради една много проста причина. Много е трудно да се регулират компании, чието центрове на управление са извън България.
Всяка една от тези три енергоразпределителни, примерно, компании в България се явява клон на голяма, примерно, чешка, австрийска или немска компания. Така че изключително е трудно те да бъдат проследени, защото големия проблем, когато се говореше миналата година за аудита и за изнесените печалби, беше, че ние знаем, че това е така, но не можем да го докажем, защото консултантските фирми са навън. Сега представете ли си как, примерно, един български прокурор отива и започва да разследва ЕОН в централата им в Германия. Просто никога няма да се случи. Не, че не може, но просто ние нямаме самочувствието това нещо да го направим. Приказка, опекли са си питката. Абсолютно. И то още с тези, които са им го продали. И затова тук е много прав нашия зрител, който казва, че не само ДКЕВР, но въобще и тези сделки, които бяха извършени, големите приватизационни сделки, трябва да бъдат разследвани. Сделката с дълга, която излезе в началото на седмицата, един анализ за нея, че може би най-голямата кражба в съвременната история на страната. Всичко това, всички тези проблеми от самите договори ли идват? Начина, по който те са подписани, начина, по който са взети на концесия мрежите. Примерно, пропусната е възможността за една клауза, която да дава възможност на държавата да има блокиращ елемент в вземането на решения за бъдещето на компаниите. В резултат на което, примерно, държавата не можеше даже да си поиска дивидента. Защото за да го поиска това нещо, тя трябваше да получи Добре, тогава какво говорим в момента? Единственото, което можем да направим е явно чрез ДКЕВР по някакъв начин да се ограничава тази свободия, която... Да, обаче виждаме, че и самия ДКЕВР работи в интерес на тези дружества. И то само една година след като шумно оповестяваше как ще се бори с тях и така нататък и така нататък. Само, че хората, за съжаление, ние бързо забравяме. Забравяме за това, което се случи преди една година. Примерно, аз го помня, просто защото тогава се занимавахме много активно с това нещо, организирахме протести, водихме хиляди хора пред сградите на ЧЕЗ, на ЕОН, на ДКЕВР, имахме срещи, вдигна се ужасен шум. Аз го помня, обаче една година по-късно всички вече са го забравили. И точно на това разчитат управляващите, не само тези, но и които да се разчитат на късата ни памет. Ами миналата година така беше, ама то всяко чудо за 3 дни. Айде сега ще ви вдигнем цената. И ние сме свикнали да ни се вдига цената. Помниш, да не е едно. Те са много неща, които се случват и... Как ще настоявате страната ни по някакъв начин да се бори с спекулативното, там където е спекулативно увеличение на цените и да последва примера, който дава Брюксел? Тоест Брюксел в момента ни дава един конкретно право. По отношение на цените на хляба, ние сме направили наше импровизирано проучване и сме разговаряли с земеделски производители, зърнопроизводители, свързвали сме се с различни зърнобази в страната. Зърнобазите са пълни в момента. Годината, която беше за България, беше изключително добра. Ние произведохме 2 пъти повече пшеница в сравнение с, примерно, 2009 година. От друга страна, това, че, примерно, Русия не изнасяше тази година заради пожарите и сушата, също и Украйна, двете най-големи производителки в Европа и в света, може би, доведе до това, че се отвориха ниши за българските износители. И нашите зърнопроизводители направиха удари тази година. Буквално удари, влязоха на пазари, точно така, влязоха на пазари, в които не са влизали. Може би това доведе до следното нещо, осладим се печалбата и поискаха още. Ако аз бях на място на министъра на земеделието Мирослав Найденов, вместо да правя различни пиар акции, да се снимам с производители на луканки, Стара планина и прочее, бих направил една бърза проверка на зърнобазата, да се види всъщност какво точно има там. И ако се окаже, че зърно има, а то се задържа в момента изкуствено, и ако се окаже, че цената на зърното не отговаря на, примерно, производствените му разходи и има, да речем, калкулирана печалба от порядъка на 50, 60, 70% отгоре, каквото се говори, което си е жива спекула от всякъде, просто трябва да има санкции, то прокурорски и всякакви. Само че, както виждаме, това нещо не се случва. Добре. А точно това трябва да стане. За финал, останалите цени, примерно това на олиото, продължавате ли да настоявате за изясняване на цените? Откъде идват? Защо е такова увеличението? Ние хубавото е, че не само вече ние настояваме примерно от ВМРО, защото да речем, айде нас ще ни чуят, ако излезем, се съберем 1000 души навън, но ние не можем всеки ден пък да излезем за всяко едно нещо. Но хубавото е, че в Брюксел са се захванали с това и ако днес нашите управляващи нямат становище по въпроса, както пише в статията, може би вече утре и в други ден те ще козируват, както добре умеят да го правят. И най-вероятно ще започнат да действат енергично в тон с добрата европейска практика, нали? Както клиширано обичат да говорят. Така че след като и в Европейската комисия са се загрижили за този проблем, който очевидно не е само наш, е общо европейски, мисля, че ще има някакво решение. Но основното е държавата твърдо енергично да защитава интереса на средния българин, на потребителя. Само че, замислете се, тя има интерес в крайна сметка българската държава от това да се вдигнат цените. И той знаете ли какъв е? Във всяка една цена, дори в цената на хляба има калкулирано ДДС. Това ДДС влиза в държавния бюджет. Ние си правихме труда да изчислим, примерно, ако цената на хляба скочи с 10%, колко ще се увеличат приходите в държавния бюджет за една година.
50 милиона лева. Само от това, че ние ще плащаме по-скъп хляб. Разбирате ли? А как се отразява това на джоба на потребителя? Ами, риторичен пука му на човек, който управлява държавата в случая. Благодаря ви много. Предстои да разберем какви мерки ще вземе правителството, дали изобщо ще вземе мерки и дали цените ще бъдат озаптени, както се казва. Благодаря ви много.